Здравейте, приятели, аз съм Ники от Бригет, като мен е Патронабъл и днес снимаме клип на Minecraft. Pocket Edition 0.13. Building 5, което Building така го наричаме иначе е бета, там нещо си, забрах. Има новите неща са, че има редстоун системи. Да. И това е много хубаво улеснение в Minecraft. Чакай, кога го получих? Имам един въпрос. Ето тук, да. Сещам се. Сега съм намислил да направим нещо като фермичка или нещо подобно, но нямам нужните материали. Не знам, чакай. Имам си резервни айтемчета. В всеки случай. Доста айрон поизхабих. Ама нали в миналото имаше много ми лава. Когато лава се чува повторен гласа, нещо подобно. О, не. Нападай, че си машина. Можеш да нападаш всичко. Спасиш това село. Не, това е ужасен глас. Знам. Добре, може да се спи. Добре. Сега, Ники Уорлд е намисли някаква изненада. Все още не знам каква е. Да взривим клипа. Сега се мръдни, защото ще гръмне. Вече не може, защото е във вода. Той се заклещи, че ще умре. Или гръмне. Не, ужасно ми е бъгна. Добре, да не правим толкова резки движения, май. Ето това. Айде. Го убием. Остави го. Ще го оставиш. 32 лева съм. Искам си. Опа. Има сега. Се измъкна. Това е лошо. Казах ти да го оставиш. Не ми каза. Не си казал такова. Тя да ябълките, бе. Знам. Точно това ми е цел. Не мога да се измъкна. Мале, ще умра! О, яс. Добре, измислих го вече. Бахме се живи и здрави. В кафички. О, ела тук. Ела, бе. Май ще си имаме лък днеска. Дропваш айтеми, бе. Абе, лош паяк. Гаден. Кошки не ми трябват. Там чупих дървета. Ако искате да влезете в този свят си, да му е 999. Май ще го ставя линка. Сигурно. Това ми е първия клип и съм много се радвам. Бия паяци. Това е много радостно за мене. О, дропна. Нещо, което... О, 33 лево съм. Я, какво имам? О, къде са пажените? Оставай. Няма оставай, връщам се веднага. Няма ги откриш. Ще ги открия. Добре, много лава. Трябва да се освобода място. Взе ги. Знам. Много ми лава. Тарам. Не знам защо. Загубих се. Да. Така. Днес Ники Уорлд ни е подготвил една изненада. Все още и аз не знам каква е тя. Да. Така. Само... как да ви го обясна? Вчера експлорвах в мините и открих нещо великолепно. Но ще трябва да спра клипа на пауза, докато обясна на този какво е. По-скоро на патрон да обясниш каква е изненадата, после на вас ще кажем каква е. Да, чао. Здравейте! И днес сега се завърнахме с чисто нови 3 диаманта. Да. Играем в тайния ни чест, някой да не да си влезе и да ни ги граби. Да, и да знаете, че тайния чест сега го направих. Докато нямаше клипа, той не ме разбра, като 100 пъти му казах диамант, дъма. Нашия се чуди за какво му говоря, докато не се сети, че му говоря за диаманти. Добре, да си вземем малко колец.
Има забава. Добре. Имаме ли? Имаме ли, брат? И сега ще ви покажа къде е тайния ни чест. Да. На тайно място. Дано някой, ако влезе в сървъра, дано не му са. Само Бог да ме прости. Ето. Имаме 3 диаманта. Най-после. Ако знаете, имаме и в новите версии има и трап чест. Това е нещо като измамен чест. Ако искате да измамите някой или някой, който го маразите. Слагате му трап чест и под него TNT, а хората, които са играли Майнкрафт на компютър, би трябвало да знаят какво е трап чест. Лист. Да. Какво ти става?